Срещу мене е Георго Хаджиевски. Намирам го тук преди старта на поредната тренировка на футболистите на Спартак Варна. Тя ще се случи в фитнес 100 тона. И така, господин Хаджиевски е до мен, малко да го поразпитам дали е доволен така от подготовката на Спартак Варна в началните дни. То всъщност начални дни, то мина седмица и нещо. 10 дена, да. Така че вашите впечатления като цяло, момчетата как ги намерихте, дали бяха спазвали някакви режими у дома, има ли някой дошъл с наднормално тегло, теглихте ли ги на кантара, има ли някой да сваля, друг да качва? Да ви кажа, мислено, работиме 10 дена. Значи, прво почнавме од минатата седмица од средата. Имавме 4 дена воведни и цела полна недела работа во првата фаза на општата физичка подготовка. И може да кажа, че сум пријатно изненаден, че винаги наддаваат над това, че ние трсиме од тях. Значи, мисля, че немаше многу голема пауза, работиле и нормите кои ние ги даваме во ова прва фаза на истрчавање на време, тие винаги се подобри од колку очакваме ние. Значи, добра атмосфера, работна, желание кај сите има. Пак ќе кажа дека за разлика од минатата година кога имавме 5-6 основни фудбалисти, повеќето другите беа дојдени на доказвање или некои млади на тестови, сега ситуацијата е друга. Во Спартак има најмалку 13-14 фудбалисти кои играе во изминатото првенство и со овие нови кои сега се дојдени, мислам дека друго личи одборот, многу пополн. Се очакват нормално още фудбалисти, това од канцеларијата на клубот можете по-хубаво да дознаете термините кога треба да пристигнат, но овие кои се тука, Анхел Гомес кој дојде на позицијата крилна каде беше Шанде, Многу пријатно сум изненаден, многу добар фудбалист и Шанде много изненадваше с аз като съм разговарял с него, винаги казваше, че моята сила е бързината основно. Да. Слагаше пред техниката. Ова има и какъв профил е има Гомес? техника, има също бързина, но има техника много добра. Приличи и на Бернардо Коудо. Тие двамата се мислам од същото место. Да разбирам, че Гомес обаче може да играе и зад нападателя. Или може, но сега повеќе ние планираме на крилните позиции да имаме таму фудбалисти. И тој е Бубакар кој дојде тој играе од другата страна, на десна страна, тој е лев крак, но на десна страна играе. Него го познавате достатъчно добре, защото се пак и в Добруджа го гледат, нали така? Така е. Защо се спряхте на него точно? С какво той ви хвана като цяло да играе на десния фланг? Между другото, тук трябва да кажем, че тази позиция при вас в отбора, предвид предната селекция, беше така доста ахилесова пета, защото там се налагаше да знаем кого да преквалифицирате, а това не беше неговата позиция. Затова и търсехме крилни позиции. А защо се спряхте точно на Бубакар Хане на десния фланг? Имаше ли други опции? Има все още възможности. Ние и Жота го имаме тука и можем да комбинираме, планираме си други футболисти да дойдат още и той също впечатлява, между другото, Валверде, кој също е денеска е тука на тренировка. Разбрахме, че днеска е пристигнал, така е? Не, тука е веќе, ете го пристигнати тука. Да. Тој беше еден од основните футболисти во одборот на Берое. Никола играе като десен бек и дясно крило. Офанзивен многу, леко трчи, добра техника, добра завршница. И за това викам, флангите ќе бидат пополнети доста добро. Особено така на десния фланг, доста добре се подплатихте. Че там играе капитана, Диана Лозев сега, Давид Валверде играе също дясно, Бубакар Хане. Имаме възможност. Това искахте, нали? Това искахме и добихме. Мислам дека повеќе тежи одборот на Спартак сега, така качество,
Добре, в средата какво ще правите там? Сега да Трците ли направиме, сега? очакваме сашто пополненија во средината, въпреки тоа, че ние треба да се ослониме на Цецо и Дамјан, кои стана основни во младежкиот национален тим до 20 година и кои имаа многу успешна сезона мината Добре, в година. средата по принцип върху какви футболисти се спирате? Търсите по-скоро Ще имаме- дефанзивни вътрешни халфови или такъв, който играе зад Имаме и нападателя? плеймейкер и отпорни халфови, така да И сега главата ви са сигурно ги имате като имена и няма да имаме. Нормално сега додека Да, не дојде, нормално. јас не можам да говорам, не знам какво ќе стане по-хубаво и да објавиме официјално дека се пристигнати, но искаме да има още поголема конкуренција и таму и малку во заштитата, нормално, зашто А какви са така индикациите? Вие предполагам, че искате тези футболисти, ако може така до първата, втората контрола най-късно да могат да дойдат, да могат да се стикуват по-бързо. Така че има ли шансове? Јас сега мислам дека за првиот матч на следната седмица на 27 со Дунав Рус, следната Да, тоа се ще игра този матч? Сабота. Тука треба да се игра. Тук на Локомотив. Не на Спартак. Мисля на Спартак. Аха. А, До тогава, значи все някой трябва да дойде. Да. Ние веќе со ова што имаме тука, ние сме готови за тој матч. Сега хубаво би било да имаме два одбора, 22 фудбалиста, да можеме да ги промениме на полувреме, да не играат цел матч првиот, но мисля, че ќе имаме одбор за 27 со Дунав да одираме сериозен матч во добра подготвителна состојба, ситуација, зашто касав уште еднаш, ние влизаме денеска во втората фаза на подготовките, физичка подготовка, скоростна издржливост, но да не забравиме дека од првиот ден и работиме и со топка. Значи, секој ден работиме со топка, тие што се делови од истрчавања, ги правиме еден ден сухо, другиот ден со топка. Така да се повеќе и повеќе влегуваат во, како да кажам, во подготвеност за мачеви. И това, че видовме, ето имавме во сабота да игравме прва меѓу двостранна игра. Каде се почувства дека има желание, дека... Но са още тежки, то нормално. Не се показва, честно, не се показва дека се тешки. Добре, има ли шанс още някой футболист от Добруджа да вземете или Бубакар Ханец се приключил добро? Това ќе добиете... Питам ви не случайно, защото нормално при условие, че имате Да. спортен директор в лицето на Енгибар Енгибаров да Така, покажете, защото така. има По-хубаво контакти. тој ќе каже какво Ема да, јас той не како казва. треньор, Той не јас казва да префърна како на треньор телефона. можам да кажам дека разговараме секој ден и целта ни е на секоја позиција да имаме по два, некаде и по три фудбалисти и на пат сме да го оствариме това. Срещу мене е Викче, да? Бубакар Хане, който знаете, че дойде от тима на Добруджа. Виж колко интересен преводач сега имам от испански. Мисля, че той няма нужда от представяне. Първо искам да го попиташ как се чувства в Спартак след първите дни. ¿Cómo te sientes primer día en Spartak? Bien. Todo bien. Ya entrenamos y todo Sí, todo bien sí. para allá. Sí. Слушам те. Казва, че добре се чувства, тренира, нормално всичко е. Кога разбра, че има интерес към теб от страна на Спартак Варна? Cuando estás, сега не мога да намеря думата. Или че Спартак го иска. Айде. ¿Qué día has visto que te quiere Spartak? ¿Cuándo? Ahora. Cuando, точно така. Sí, a unas semanas atrás, un par de semanas. Една-две 2-3 седмици semana. преди това. Попитай го дали е мислил много да приеме, имало ли е възможност да мине в друг отбор, интерес от други отбори, имало ли е? ¿Pensaste a venir aquí mucho o no?
Sí, fue rápido, uno o Sí. dos días. Ya Мина conocía бързо, al вика, club. и А интерес от други отбори има ли към него? ¿tienes intereses de otro equipo? Sí, tenía algunos, sí. Sí, alguno. Pero ya conocía a las personas de aquí. Sí. Имало други отбори, ама не казват ли са. И последно да го попиташ къде обича най-много да играе? Любимата му позиция като дясно крило ли? Къде се чувства най-добре? ¿Dónde quieres jugar? ¿A derecha o a izquierda? Yo prefiero a la derecha. A derecha. Отдясно. Предпочита в дясно да играе. Да. Айде последно, целта, която се поставя с Спартак, какви са целите? Е, Какво иска да постигне? ¿Qué quieres hacer con Spartak? Hacer muchos goles, asistencias y nos quedarnos más arriba que en el año pasado Sí. y hacer un buen campeonato. Muy bien. Иска да направи много голови и да постигне по-високи цели, нали, отколкото миналата година.